Здравейте! Намираме се в Куманови къщи. Тази къща се намира в село Мадара, което е на 69 км от град Варна, където е най-близкото самолетно летище. Мястото е чудесно, защото е в една от най-хубавите български равнини и е точно разположено пред чудни скали, където има и много исторически паметници. Къща е създадена за да приема гости и ние с радост ги очакваме. В Куманови къщи предлагаме различно подредени стаи. Едната е в по-модерен стил, другите две са в типично за нашия край битов вариант. Също така предлагаме и място за хапване, където може да си поръчате нещо от традиционната българска кухня. Побираме до 10 човека като леглова база и до 20 като място за хранене. Това е параклис Свети Пантелеймон, който е направен върху оригинална скална църква, която е част от скалният манастир тук в Мадара. Църквата, всъщност оригиналното в нея, това е олтара, вкопан в скалата, дървената част на църквата липсва. Понеже тук в подножието на скалата е намерена малка иконка с изображение на Свети Пантелеймон. Ето защо и самата църква носи името, този параклис носи името Свети Пантелеймон.